Cartier или BMW, кое от двете да избереш? Каква е разликата между двете? Сега ще ти разкажа в това видео. Едното е инвестиция, а другото е разход. Защо? Гривната Cartier Love е създадена през 1969 година и от тогава до днес тя е изключително желан продукт от страшно много хора. Тя е мечта. И разликата между BMW-то и тази гривна, например, е това, че тази гривна не разваля своята стойност. Тоест, тя е инвестиция, нейната цена дори се покачва, ако проследите във времето, но не намалява. Тоест, вие тази гривна, ако решите да я купите, тя ще бъде инвестиция, защото ще може да я оставите на вашите деца, дори на вашите внуци и всъщност тя ще запази своята стойност като цена. Докато BMW-то в момента, в който го купите и го изкарате от официалния вносител или въобще откъдето и да било, то автоматично сваля своята стойност. Т.е. неговата цена не се покачва във времето, а по-скоро намалява. Разбира се, тук не говорим за колекционерски автомобили. Така че винаги мислете кое е инвестиция и кое е разход. Ако искаш да те науча как да инвестираш, а не да си харчиш парите, т.е. да правиш непрекъснато разходи, тогава се запиши на моя курс как да живееш като богат човек, защото там ще те науча как едни обувки могат да бъдат инвестиция, а не разход. Очаквам те!